Ja. Gibt es denn so eine Möglichkeit? Stiga. Streckt sich immer davor. Stiro nächte? Was? Je vermoze echt verstehen? Nicht verstehen. Nicht. Байгано, оста, а? Не отбира чужди езици. Ни влашки знае, ни румънски. Bitte. Zwei. Два. Ja, zwei Karte bitte. Dankeschön. Dankeschön. Сума сега съм издръщал, ама пари за баня не давам. Zwei карте. Bitte? Голям джанабетин си. Пак удари килипира. Bitte zwei Kabinen? Bitte? Кажи. Те собите еднакви. Ай. Сега не. Землю! Вътре ли се? Земляк, че то тук всеки може да прескочи, бе. Нали сме в Европа, Байгано? Не се да изгори, бе. Спокойно. Спокойно? Sind Sie zufrieden von Professor Hildebrand? Weiß ich noch nicht. Werden wir sehen. Man sagt, so ein guter Professor sein. Ja, also sagt man aber. Wir wissen es noch nicht. Nein, Земляк! mag die Ruhe hier. Was hat er Ihnen vorgeschrieben? 10 Minuten warten uns. Землю! Землю! Pardon. Какво се засмял тази тук, бе? Аз съм гюла, бе. По-тихо, Байгано. Бане, тънти като в църква. Мам, Сара, какво да прави сега с гюла? Не остави го вътре. Кой ще го вземе? Свят широк хора разни. Кой знае, тие какви са тук? Остави го в стаичката. Вижда се. По-тихо, може някой да знае български, бе. Стаичката. Кой знае какви им са стените? Някой ще открите да скапва и ти са дъми. Ама просто им работа. Тези немци един гвозди не им стига да уму да забият. А казват, че ние българите сме били прости. Kennen Sie den? Ох, на батя! Пардон! Грешка! Грешка! Es ist verdammt hier, mein Herr. Schämen Sie sich nicht. Аз съм, бе. Geh weg, raus, raus. Weg. Können Sie nicht lesen? Аз съм. Ти кой мисли, че? Аз съм. Mein Gott. Ти хем се капи, хем наглеждай мускалето. Байгано. Мини най-напред през душовете. Тушуйте, бе. Ага. Бе, какво се къпе да тушуйте, бе? И ги половинам аз тия баджи. Гледай сега мене. Виж ма какво ще изкалапя. Умома гледай.
Theater, mein Herr. Nein, warum? Ich habe nämlich, ich kenne einen sehr guten für Ihren Freund. Keine Lud, gospodine. Ist ganz normal. Mein Gott. Guten Tag, mein Herr. Guten Tag. Was möchten Sie bitte? Абе, младо се, не може да разбира. Берберин на опера ще хода. Opa, aber hier ist doch kein Opa. Kann ich Ihnen helfen? Хелфа, ама то не знае български, пък аз на опера ще хода. Просто малко, мама му Ah, ja, ich habe verstanden. Nächster Stock. Kommen Sie, wir gehen zusammen wieder. Komm, komm. komm. Всичко разбира. Auf Wiedersehen. Meine Tasche verloren. Nehmen Sie Platz, alles Gute. Приварих. Не. Ma scusi signore, ma cosa succede? Signor? Ma signore, ma mamma, hai visto cosa succede? Cosa? Non sente cosa? Ma no, io devo sedermi là e vieni per così, ma che un modo di trattare questo. Aber bitte, der Herr war vor Ihnen dran. Verstehen Sie? Абе, перище, ама опера, бе, много бързо, бе. Перище. Ена, разбран човек, излезе. Като чу опера и... Друга бе културата на вас. При нас за опера и хтивар никой не прави. Това слай няма, бе, ама не си. Я да видя аз. Я. Работи. Гуд. Präsident, ja? И отваряй си очите да не удариш някой пъпчица. Was haben Sie gesagt? Абе, все приказките, сега ме внимавай. Scusi signore, ma io sono già in Абе, ritardo. остави човека да ме работи, бе. Mamma mia. Мама, айде при майка си. Слушай, после ще ми пострижеш врата с твоя бръснач. Утре, ако река да отида на опера и на театро, пак пари за бербера ни трябва да давам, бе. Седи, разбирате, бе. Седи да ти покажа, бе. Седи се. Така. Ще ми наведеш така врата. И така, е така. Разбирай. Така. Кой да бе? Кой бе? Като мърдаш, така е. Какво да правя? Тейде, що мърдаш? Карай. И онак безради не може. И така е. Какво гледаш? Mamma, ha fatto la pipì? Sì. Oh mamma mia, ma cosa facciamo adesso? Oh, poveretto. Ей, да можеш и сега да ми направиш една вратичка, остричка, като Наполеон. Ама и само космат както трябва. Слушай, после ще ми разрошиш мустаците, да кабардясат, като италианския крал. Я. Че то с пляскани мустаци на опера, оди ли са ме, момче? Ja. Виж как ситичко, крадеш. Фершен? Ja, alles verstehen. Alles verstehen. Аз разбирам. На български разбрах. Кажи, разбрах. Разбрах. Така, ще го научиш, ще гледай си работа. Ma cosa c'è? Ma che bello cicciolino, che bello musino, che bei orecchini, che bella. Se dammi un bacino, gioia. Така, браво, благодарим. Добре, хайде, дай там малко уресто. Чакай, бе, къде отиваш, бе? Пък е нервозен. Пак добре, че не ме закла. Само знае да скубят. Сърдит Петко праза му тръбичка. Oh, guten
Tag, mein Herr. А, добар ден. Слушай, вие Костя. Diese Fliege. 20 Mark. Еми той... 14 Mark. Еми той маниното. 10 Mark. 10 Mark. 5 Mark ми трябва. Oh, good. Ein Moment. Много манено, бе. Ви индийци ли сте? Индия. Ja. И тя индийка познах. Отива ли? Good, mein Herr, sehr gut. Ето 5 Mark. Ама ще взема и той. Mein Herr, bitten, mein Herr. Megkapja azt a süteményt, amit legjobban szeret. Jó van, megkapod. Te is kapsz, semmi baj nem lesz. Айде бе, човек, от кога те чакам? Коя стая си? Кажи му да даде ключа. Този хотел не е за нас. Що? Тук много ми харесва сладкарницата. Обичам да си пия кафето. Щом се решил да черпиш? Да. Тише. Като нашевската баница никъде няма. Брамс. Darf ich mich zu Ihnen setzen? Ja, bitte. Dankeschön. Gyerekek, ide tessék nézni. Ez a bácsi, beteg bácsi. Egyetek. Na sowas! Fahrradkerl! Айде да се обираме прощи. Не ми хареса. Остава. Ти ли направи нещо? Съм бе, брате, какво да я направя? Искам да мина пред нея. Най-много да се вещи по задника, без да искам. Das ist ja allerhand. Man hat mich soeben gekniffen. Какво ми се перчиш, мач? Фанчев си честен! Mein Gott, was für ein Mensch. Земляк, какво се оклюмал? Бъде мъж. Какво толкова? Пък не беше лоша. Trabaje. Кога свари да седиш? Не бе, какво се закнесил? Danke, bitte. Bitte, danke. Bitte. Pardon. Pardon, danke. Епа! Я кажи това за какво е? Скрил. Скри.
Тиер. Добре, после ще ми кажеш. Ще прощаваш. Ай, момент. Данки, ама картинки няма. А знаят да искат пари. И Булгар. Булгар, рекох, Булгар. Я. О, и ти ли си тука? Ja, guten Abend. Nehmen Sie Ihren Platz, bitte. Знам какво хотела. Това музика ли? Нашата свирня не я давам за нищо. Да ти ревна с тебе, зелен листец, букво дърво, мале мила. Листец, зелен листец, букво дърво. Тук не се бе. Я да й покажи, бе. И без любов на този свят пак не е добро. Ja, was wollen Sie denn schon wieder? Das also bitte. Разстал съм мускалите, като съм сядал. Не марачка е, бе, че като ви кипни келя. Къде ма... За тая работа пари съм дал. Комчо, я ми кажите на мен откъде да излязаме. Той дето му викат Хинаус. Какво става на това, бе? Опа! Ох, машалла! А да си ви живо и здраво. На майка си, на баща си. Ефенди! Ефенди! Булгар! Тото и гласа му наивно, бе. Кидала!
die euch zum Recht erzählen. Und die Hälse spüren zu. Und die Hälse spüren zu. Gleich nur sei, wer dicht und leise, ihr verdammten Haarenfreunde, ohne verboten Töten und Tod, der ihr Guten Getränke sind, euch die guten Dinge und der Kampfe sollen Sanal gitaati butia. Pardon. Ha ha ha!